ръководството на клуба инвестираха страшно много пари в селекция, в резултат на което тази вечер в стартовия състав на Омони има само 3 кипърски футболисти. Ето го и първия съдийски сигнал на Марк Аткинсън. Матчът между Омония и ЦСКА от втория предварителен кръг на турнира за купата на УЕФА вече започна. Топката стига до нея, който веднага отправи удар и това е гол! Какво начало на матча и какъв гол! Ней открива резултата още в първата минута на срещата. Какво изпълнение на нападателя на ЦСКА, виртуозно изпълнение, страхотен удар от около 35 метра. Свари абсолютно неподготвен Георги Адис, който нямаше какво да направи, освен да изгледа топката, да проследи нейния път по пъти към мрежата. Клаудинея, Алесандрия Перасидо, Ней открива резултата още в първата минута. И с този гол Ней започва да изплаща инвестираните с него повече от 600 000 евро при покупката му през това лято. Страхотно начало на матча. Отбора на ЦСКА повежда в резултат.